Добре, мерси много. И аз благодаря. Я видим тук някаква групичка така, много сте направили някакво малко кръгче. Я ви питам, според вас нещо ще се промени ли в ситуацията, която е в момента? Смисъл, има ли някакъв шанс да промениме света като цяло? От кой зависи? Според вас сега как е? Значи тежко ни горко с една дума, така ли? Добре, но все пак трябва да има някакъв оптимизъм, не може да няма. Той все пак вярваме, нали? Е, добре. А с една дума какво може да кажете, примерно, на политиците? Да не е с една, но примерно с едно изречение да кажем. Някой сеща ли се нещо? Да каже нещо на политиците, все едно... Да им каже някакъв съвет. Окей. Успех.